Здравейте и добре дошли в канала Аз програмирам. Тук аз ще ви показвам как да програмирате батч файлове, като ще ви обяснявам абсолютно всяка команда, която ще показвам в урока, как функционира тя и всъщност как да направите една малка собствена програма. Сега в този първи урок, който е за начинащите, ще научаваме 4 неща. Създаване на един батч файл, началото на echo of, команда echo и командата pause. Сега, първо ще ви науча какво е батч файл и как да създадем един. Сега, аз имам много създадени батч файлове, които работят по един или друг начин. Например, най-успешни ми за сега е ето този. Пише нещо. Тук малко съм сгрешила името. Можем да напишем, например, help, командата help, за да ни дисплейне нещо. Ето, натискаме командата help. Can find a card, maybe it's not added yet, or you typed its name wrong. Include everything. Сега, това е меню на програма, която в момента разработвам. Тя ще показва една игра карти, които са създадени, стига да напишете тяхното име правилно. Сега, освен тази функция, тя има и функцията, като напишем, например, options. То ще ни покаже друго меню, друг отчет. Options, created by Daniel Petrov. Wanna help me? Write me elsebolo@gmail.com. Сега, тя има и още една функция, но за тази програма ще говорим по-късно, ако ми се отвори време. Сега, това, което ще ви науча първоначално е как да създадем самия батч файл. Сега, първото нещо, което трябва да направите е да отишете на нов, new и да създадете текст документ, notepad, така нататък. Отваряме го и пишем име. Всъщност, името може да бъде каквото вие си прецените, стига да нямате друг файл с същото име. И за да направим нашата програма функционална, ще трябва да сложим няколко команди. Първата команда всъщност е командата echo of. Ако направим команда без нея, самото приложение ще започне да пуска съобщения за това откъде е внесена командата, че в началото ще има, че тази програма е копирайт на Windows, коя си година, коя си версия. Затова пишем echo of. Да заглавим букви, разбира се. Ако искате, може да пробвате да направите програма без echo of. Ще стане много грозно. Сега, още нямаме батч файла, но преди да създадем самия файл, ще напишем вътре командите, за да може той да функционира нормално. Първо ще ви запозная с самата команда echo. Echo е команда, с която нашата батч програма ще разпознае, че ние искаме тя да покаже някакво съобщение. Ще напишем съобщение на латиница здравей. Тъй като Command Prompt не се поддържа само, мисля, че 2 стила на текст и не можем да пишем на български, иначе ще стане голяма плескотия, ще ви покажа по-късно в урока. Сега, след като сме написали командите вътре, е време да направим нашия батч файл. Тискаме Save As и нашия файл. Сега, и тук има две много важни стъпки. Първата от която е да напишем .bat отзад. Така ние създаваме батч файл. След това да натиснем All Files, за да ни се запази като файл. Сега Save. Ето го нашия файл. Иконката ще изглежда така. И нека да го отворим. Сега, както видяхте, вътре пишеше нещо. Ако може би даже сте и видяли, че пише здравей, но то не се задържа на едно място. Програмата направи това, което сме и задали и след това веднага спря. Тогава на помощ ще ни идва командата pause. Pause, както виждате, ще ни запази
програмата на едно място. И ако не напишете още нещо отзад, ако не напишете командата 0 отзад, ще пише през any key to continue. Сега това е много досадно и по-късно ще ви покажа как го премахнете. След това като натиснем което иде бутонче от клавиатурата, програмата ще се изключи, защото това е всичко, което сме задали да направи. Тя го направи и вече не ни трябва. Сега, всъщност това покрива целия ни урок, но ще ви покажа как да използвате самите команди. Сега, нека да направим малък диалог. Пишем след pause echo. Нека да го направим чат. Сега първоначално ще напишем echo Самира. Hello. Ще напишем след това echo Рами, как си? Hi. Echo Samira, I'm okay. How are you? Echo Rami, I'm fine. След това echo well, not so much. Много точи. Сега, след това ще напишем pause между абсолютно всички линейки тук. И тук ще оставим две речета с echo, само ви покажа, че не трябва да пускаме пауз навсякъде. Сега ще натиснем File, Save и ще отворим нашата батч програма. Сега, ето виждате Самира Hello, Rami Hi, I'm okay, how are you? I'm fine, well not so much. Сега, тук сме написали малко грешка. Трябваше да има how are you, но не е важното това, на което сме се отучили. Както виждате, тук дисплей на две неща, едно след друго, като нямаше пауз послед тях. Сега това не работи само за Echo, това работи за абсолютно всички програми, но всъщност ако искате да направите диалогна програма, ще ви трябва само тези три неща, Echo Off, Echo и Pause. Сега, ако за да премахнете това досадно нещо, с което pressing key to continue, просто натискате този знак 0. Трябва да го направите след всеки pause, който искате да махнете. Pressing key to continue, за да махнете. И например, ако някой не знае как да използва програмата, може просто да оставите pause, pressing key to continue и после нататък да си продължи по същия начин. Сега цъкаме Save и отваряме нашата програма. Самира, Hello, pressing key to continue. Тук не написахме 0. След това Rami Hi. Както виждате тук излиза само този марк, че сме стигнали до тук, а не и pressing key to continue. How are you? I'm fine. Well, not so much. И тогава програмата свършва. Благодаря, че ме гледахте. В следващия урок ще разучаваме за правене на програми и менюта, с менюто отпред и така нататък, като стигнем до края на батч файловете. Довиждане и благодаря, че ме гледахте.